Какъв си на той беби? Войчо. Додумай го как ти показах. Войчо. Виж така не плаче. Иди малко назад, че тук на... Войчо. Така. Спира да плаче. Ренета, виж, един ден като имаш беби, човека, някаква става сега. Та-да-дан, та-дан, Ако е също, ще го гледаш, да ти го оставя. та-дан, Не, няма та-дан, тежко та-дан, друга. та-дан, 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 та-дан. Ти го додумкай. Ай, на дядо. Как сега? Марти, как се Лукаш. казва? Лукаш. Ай, Какво? Лукаш. Как се казваше? Как се казва? И Чучу. Лукаш. Си- Лукас. Йо-йо. Така е по-добре. Йо-йо. Лука. Лукас Мартин. И мама. Гордата мама. Ай. Кой вика? Смей се! Тихо, тихо. О, хубаво като дума. Кой вика? Това само един процес това. Колко трябва да го додумка? Дай пак му се разсмее. Трябва да спри тази песен. Една снимка. Виж, като ти пея по... Дудунчо. Навойчо детето. Ей, навойчо детето. Войчо. Ей, Войчо. Да. Ще се разреве и сега ще обърка всичко. Дай, джундука. Може да си представиш, че той дете наистина, ако е на какати, той ще е племенник и вие ще бъдете роднини. Хайде, това е рете. А мой ли? Полека. Главата му малете. Ай, на баба! Той в момента спикът не говори, значи, Ти сега какво се падаш? да го дъргам. Дръж го. Ти сега баба... Аз искам да го държа тогава. Ти сега баба ли си? Сукърва? Марти, главата. Виж му. Полека. Сложи си тук ръката отдолу.